Велики вторник. В Велики вторник отново отбелязваме едно особено последованието на жениха, последованието на младоженеца. И в него отново отбелязваме идването не на кой да е младоженец, а на този, който дава абсолютната радост, абсолютната наслада. Човек е сътворен да се наслаждава от общуването с Бога, да бъде с Бога. Човек е сътворен да се наслаждава не от тленните вещества, а от духовната сила и от духовната мощ, от духовните енергии, които идват от Бога. И именно тази радост се изобразява в младоженеца. Знаеме на сватба как е. Една голяма радост, идването на младоженеца е едно голямо събитие. Сватбата е даже и до ден днешен е време, в което е време за радост. Но за нас по учението и в Синаксара се говори за 10 девици. Знаеме в Светото Писание Спасителя казва една притча. Спасителя в Светото Писание много пъти говори с притчи, приказки или просто завуалира дадени събития, които се случват или се случват зад едни разказчета. И той там казва, имаше 10 девици, които чакаха да дойде младоженеца. Но младоженеца се бави. Младоженеца по еврейската традиция го посрещат със светилници. В смисъл да покажат уважението към него, да покажат и един респект към него. И от друга страна да покажат и пред хората, пред другите хора, които са в сватбите, че ето и те са наред да се омъжат. В това събитие, в този Велики вторник, ние всъщност отбелязваме времето, в което ние трябва да бъдем будни. В смисъл да бъдем будни над себе си. Да гледаме за нашите действия, за нашите помисли даже, за нещата, които вършим, да бъдат такива, че да са благоугодни на Бога и на младоженеца, на радостта. Много интересно, че под светилниците ние виждаме добродетелите. Много от светите отци казват, че светилниците, всъщност това са едни осветителни уреди, които в едно време са били с олио или зехтин, или да наречем с растителна мазнина, където ние до ден днешен нашите кандила по същия начин ги палим, само че те са били пригодени за носене и за да може човек, когато върви, да си свети с тях. Имало 10 девици в притчата, набързо да споделим защо и се обръща внимание на тези добродетели. 5 от тях, казва Спасителя, били разумни, а 5 неразумни. Разумните, заедно с светилниците, си взеха и масло. Всъщност те са взели масло, растително масло, с което да доливат, за да не им изгаснат. А неразумните не взели. Човек, за да се представи пред Бога, пред младоженеца, пред радостта, трябва да има запас от добродетели, от добри дела. И да не спира да ги прави. Защото и 10 са имали първоначално добродетели. И 10 са им били пълни светилниците, запалени и очаквали. Много хора си мислят и казват, да, аз съм направил добро тук, добро там. Но не, човек трябва да бъде буден над себе си и да прави добро до края на живота си, до края на издъхването си. А ние го правим, ние празнуваме Велики вторник, за да можем да се подготвим за оная радост в края на Страстната седмица.